Лятото отидох на море. Взех реш, моето пиле и много кеш. Минахме през градове, села, стадо пилета, кучешки лайна. Стигнахме на море. На брега оставих моето пиле. Влизам във водата, нападаме дозата, после се ползва пипелата да ми увива краката. Видяха всички се събраха на парад в планината на BTV X синемата в кината. Хвърлихме дозата на произвола на съдбата. Идох в планината в едно казанче, или храпанче. Много деца видяха това. Трябваше да бягам и да не падна, че този рапан в мозъка ми даде зомби план. В колата беше реш, падаше моя кеш. В колата влязох и ми казах чао. Те ми крещят вау, вау! Не можахме да отидем на море, защото морски бряг беше целя в сняг. Там една следа остави топак, пребития, дето го нарекоха тапак. В батак. Ай, честито лято! Лято.